Озвучиха артистите Николина Джонова, Елисавета Господинова, Петя Абаджиева, Светозар Кокаланов, Силви Стоицов, Васил Бинов. Преводач Миряна Мезеклиева. Тон режисьор Лазар Янчо. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Не е само допирането на дрехата, че те са и молитва към Бога. Ничия земя и една история за така нареченото чудо. Събота 18. Има милиони възможни комбинации, но точната формула на любовта, независимо от възрастта, е само една. Запиши се за кастинг на nova.bg/кастинг. Събира силни бури, горски пожари, рекордни горещини,